Исус наистина е истински и тази жена е успяла да го снима по чудо. Докато се намирали на борда на самолет, една австралийка и нейният приятел изведнъж се оказали в центъра на хаоса, когато се появила силна гръмотевична буря. Самолетът започнал силно да се тресе, хората крещели, а кислородната маска паднала от тавана. В последния си опит дамата се помолила и казала: „Исусе, ти успокои бурята преди 2000 години, направи го отново за нас днес.“ И в рамките на 2 минути след тази молитва самолетът се стабилизира. Макар че настъпила паника и тя си помислила, че ще преживее последните си мигове на земята, дамата разказва, че спокоен глас и казал да притисне фотоапарата си към прозореца и да направи снимка, а това, което заснела, било невероятно. Когато след пътуването отишла да прояви снимката, човекът, който я проявил, и задал само един въпрос: „Откъде е тази снимка?“ И докато тя му разказвала тази история, той извадил снимката и на нея вижда застанал насред бурята мъж в бяла роба. И до днес никой не знае какво всъщност е срещнала дамата. Какво мислите относно това?